Наближава най-романтичният ден в годината и любовта се усеща във въздуха. Без значение дали празнувате деня на влюбените или пък предпочитате компанията на чаша ароматно вино, 14 февруари е добър повод за всяка жена да се почувства неустоима. Професионалисти в сферата на красотата и техните музи споделят с нас ценни съвети за блестяща визия, съобразени с модните тенденции. Аз лично бих заложила по-неутралното, тъй като хората ще се целуват по празниците и бих ги посъветвал да останат без цвят, кой знае колко наситен върху устната, но очите нека са акцента, може да се добавят цветни акценти, било то върху целия клепач или в началото на окото, и смятам, че това е нещо, което би направило най-голямо впечатление на по-силния пол, тъй като гримираме по-слабия. Фризьорът Петър Първанов е категоричен, че няма правилна или неправилна прическа. Важното е една жена да бъде уверена в себе си, за да се приеме добре с всяка фризура. Все пак винаги подходяща остава естествената небрежна визия. Това, което сме направили в момента, е ни небрежни букли вълни, които смятам, че са подходящи за всеки. Дори просто да заметнеш коса зад ухо, пак става една доста приятна прическа. Според мен винаги е много актуален небрежния сешуар, защото той е подходящ и за специален повод, и за излизане свободно навън. С идването на пролетта започват да се разкриват и тенденциите в красотата за предстоящия моден сезон. Тази година цветовете в грима ще са въпрос на личен избор, но е важно дамите да се съобразяват с това дали тенът им е в топла, студена или неутрална гама. В прическите на мода ще бъдат етажираните и небрежни визии за дамите с дълги коси, а също и за любителките на късата подстрижка. Тенденциите в грима са така наречения драпинг в грима, който контурира лицето с цвят. Но драпинга е техника, която скулптурира лицето с цвят, не с контуриращ кафяв продукт, който обикновено сме свикнали. Като той се пренася и в контура на окото, в контура на лицето и дори върху устните в контура. От миналия сезон остана една тенденция, която е наречена Foxy Eye, за да издърпва самия клепач посока нагоре и навън, но от нея нещото, което остана, е подчертаването на сълзния канал, така нареченото начало на окото, остана част от тенденциите. Относно цветовете, този сезон са актуални движенията в цветовете, по-светли и по-тъмни нюанси вкарани в косата. Относно тази зима е модерен smoky hair, в превод означава опушена коса, както в грима има опушен грим, така и в косата. Започваме от по-тъмна основа, както при Влади, с среден тон в средата и по дължините е възможно по-светло. Днешните ни герои пожелават на хората да обичат на първо място себе си, защото това е началото на искрената любов и към другите, а също така и да показват чувствата си целогодишно, защото щастието се крие в малките жестове. Подариш едно цвете, без значение дали има повод или не да кажеш обичам те, да се обадиш, просто за да кажеш, че обичаш човека, с който си. Това са нещата, които правят според мен най-голямо впечатление, а ние най-много подценяваме. Въпреки че тази година ще заменим романтичната вечеря навън с домашния уют, Свети Валентин е приятен повод за всяка жена да се погрижи за себе си и да бъде още по-неустоима в ежедневието на ограниченията.